Аре, бе. Валентино. Тай. Not bad, not bad, not bad. Звъниш, бъдо. Ти ли си това? Я, снимаме. Ти чай ген? Снимаме ме. Чакай, чай да пробвам. Трябва плана тем, не въртеш скоча. Ah, are you watching the front or the back? Not the front. The back, yeah? Ah, all right. Last one. Help us up. Check it. Раздине! Айде, Раздине! Ти си! Не, не, аз нямам. Айде, бе, момче! Давай, още една, още един път за това, за филма. Няма, не мога, бе. За филма. Клекни надолу, клекни. Добре, добре. Колко мене? Супер, утре пак.